уважаеми господин вице-премиер, уважаеми господин областен управител, драги съграждани, скъпи гости! Героичната и справедлива борба на българския народ за национална независимост и неговата неповторима жертвоготовност се изляха в саможертвената народна епопея през съдбовната пролет на 1876 година. Пламъците на Априлското въстание разкъсаха 5-вековната робска нощ и показаха на света, че някъде на Балканите, в пределите на Османската империя, има един народ, поробен и измъчван, потъпкван и избиван, но несломим – българският. Преди 132 години този героичен народ дигна глава и показа на света, че не е безгласна рая, възкрасявайки националното си достоинство в дните на въстанието. И винаги съзнанието ни ще свързва Априлското въстание с името на Клисура, онази